Здравейте, пичуи! Опа, този път ще се види цялата ръка. Здравейте, пичуи! Аз съм Преслав и Тетрит Иванов. Добре дошли във второто Лего. Искам да ви благодаря изключително много. Първият път изтърбушихте коченята с Лего Майнкрафта. Ще има още много Лего Майнкрафт. Очаквайте го скоро. Много благодарности на нашия много добър приятел и партньор OZONBG, който ни снабдява с тези прекрасни лега, които с Калинка можем да редим тук. Здравей, Калинки, тук ли си днеска? Здравей, да, тук съм. Не, това е ламерско. Така, миналия път забравих да ви спомена, трябваше да го пиша върху екрана, но винаги, когато си закупите игра от OZONBG, участвате в едно раздаване на PlayStation, геймърски екран или ваучер 300 лева всеки месец. Така че тази оферта важи всеки месец. Миналият победител, миналите победители спечелиха много яки работи, пичуи. Така че купувайте си игри от Озон. Всички линкове за Легото, Майнкрафт портали, giveaway и са долу в описанието, така че не пропускайте възможността си да ги видите. И нека малко по малко да се насочваме към това Нинджаго, което е интересна Лего поредица на някакви войни, които се борят за да спасят света от дявола и злото и всички тази работи, от които винаги се спасява света. Ще опитаме да отворим Лего сета. Малко е трудно, но успяваме. Я да видим този път какво имаме. Имаме Лего части. Мисля, че този Лего сет е една идея по-малък от Майнкрафта. Уау, вижте тези гуми. Това ще бъде брутално. Имаме още части. Трето пакет части, което е бомба. Уау, този път имаме някакви стикери, които ще трябва да наложим върху тухличките. Това съм го правил много отдавна. Това е втората книжка с описанието, което означава, че трябва да има още една книжка с описанието. Първата обязателно по-дебела. И доколкото виждам и доколкото вие можете да видите, предвид позицията на прожектора ми, няма нищо вътре. Няма нищо вътре. Калинке, готова ли си да се справим с тази супер трудна задача този път? Шур, Джони. Вамос! Това, което разбрахме, направихме само две човечета. Ето това човече е с супер пенси и раницата с катани и неща. Това човече има само тези глейвове, които нямам идея какво са за сега. Но определено му тежат отпред. Давай малко бяло човече, ти си добрия. Ти си добрия, а това е лошия. Той е черен и това го прави лошия, ти си бял. Това те прави добър явно. Ма, не бе виж, ако видиш отпред, той е добрия, те черните са лошите. Дай много разискарал. Дай ги, те е блок, че не съм. Току-що объркахме. Бях сложил блокче на грешното място. Това за... Откакто редим легото, ми се случва за пръв път. Тоест, спрямо последните два сета ми се случва за пръв път. Чувствам се унизен, ти, Калинки, чувстваш ли се също толкова омерзена, колкото мен? Не, защото ти го объркам. Нали сме в партия, нали идеята е, че правим нещата заедно. Тук имаме също някаква много интересна технология. И ми е много чудно какво ще прави. Така че ще трябва да разберем. Ай, пичо, има нещо странно. Тука има нещо. Това май е пружина. Да. Без майтап, това май че е пружина, Калинки. Я да видим. Много ми е интересно какво е това. Наистина ми е много интересно да видя какво е това. Я да видим. Ето такова ми трябва тук. Трябва ми ето това. Което влиза ето тук. Мацка, според тебе, това е какво стреля? Ще разберем. И цялото това нещо се слага... Уау, виж! Очевидно изстрелва
Ето, ето това нещо идва ето тук. А, да, ето виж, връзва се. Идва ето тук, но това виси. Кое? В момента това си виси, в смисъл защото това. Защото не сме сложили това. Ще има нещо за стабилизация. Уоооо! Ай, тея лего се бати боговете. А това ако го... Уоооо! Дай да го видим какво ще бъде. Студираме, направихме още едно същото от тези изстрелващите се неща. Явно нещо ще лети. И само бих предположил, че това ще са тези жълти катани. Или може би не. Но я сега да видим какво ще стане. Уау! Това е тежък трансформер. Лети срещу вас. Уау, това нямам търпение да го сгубим. Калинке! Това е жестоко яко. Жестоко яко ли е? Жестоко яко е, да. О, да, ето те ни показват тук точно в инструкцията. Това вече го открихме, приятели. Не може да ни изненадате с нищо. О, пичови. Той ще ви кола с тази Ninjago братва. Все пак Лего сета се казва Ninjago, така че предполагам, че има някаква логика. И доколкото виждам, сега вече имаме трето човече. Ето ни ги нашите екшен герои. Двамата черни срещу единия бял. Хаштаг Black Lives Matter. Или тук навлязах в много, много дълбоки. А Калинк, прекалявам ли? Добре, шам Калинка казва, че не прекалявам, значи пича и всичко. О, почваме да правим джамци. Трябва ни ето таки... Четири! What? Има ли четири? Чакай се. Не, иска четири такива. А, ето тези, бой. Е, тъмън свикам, сега тук направихме големите джамци, ама не сме. Стигаме малко по малко до втората страница. Калинки, това ще не го вижда второто. Намери ли го? Аз съм... Ади, картицата. Малко по малко започнахме да ги завършваме нещата. Трябва да се прехвърлим към втората книжка. Налагаме последните блокчета. Ето, тук и тук. Толкова космически кораб, който мисля, че ще се движи на колела. Изглежда супер яко. Нямам търпение да го видя в действие. Все още изглежда много незавършен. Втората книжка ни зове. Госпожице. Така, ето е втората книжка. Човечетата са готови. Правим ето това нещо. Въпреки, че все още... Би могло да стане. Сигурен съм, че ще стане. Хваряме и виждаме, че... Трябва да го довършим. Точно така и ни трябва. Трябват ми много неща. О, мисля, че те ще ги стреляме. О, я да видим откъде се стреляха. От ето тука. О! Току-що го заредих. Ама нямам спусък. Освен ако това не е спусък. Но това нещо трябва да стреля. Уау! Това е жестоко! Калинки, дай да го сглобяме, да не чакам повече, че anticipation левелите се покачват. Очаквам неочакваното. Ти очакваш ли? Да. Лъжа. Не очаква нищо. Да. Какво? Да. Защо? Много мраза да съм прав по някоя. За пръв път ще трябва да сложим лепенка. Ето тук намираме лепенка номер 1, която е момент. Която е тази госпожица. Ето тази госпожица лепенка номер 1, този терминал.
и трябва да го налепим. Ето тази черна плочка, която черна плочка се превръща от тук нататък в екран, който ще напътства нашето добро бяло човече в живота му напред. Така, ето тук имаме терминала вече, контролни пункт. Всичко е наред и мисля, че идва най-вълнуващото за мен нещо. Идва време, пичо, и да слагаме джамците. О! Не, момент, това е тъмният джамец. Това не е светлият джамец. Опа, това е тъмната част на кабината. Много допуснахме грешка. Много грешки ми се натрупаха в този сет. В принцип, не съм безгрешен, ама не съм и чак толкова грешен. И ето го джамеца идва тука. Бум. Странно ми е, че тези неща остават отворени за сега. Сигурен съм, че по някакъв начин ще ги затворим. И тук има едно малко джамче, което не съм виждал до сега. Не, то е беличко, което е насочено ето на... насам. Нещо такова. Тези лепенки са толкова фенси, пичуи. Направо не мога да повярвам, това е... Калинка, виж колко са яки. Какво ще кажа? О, Калинка. Калинка одобрява нашето междузвездно пътешествие. Това него сет е доста интересен. На тебе как ти се струва? Имала ли си някой подобен лего сет, който да... Мисля, че не. И аз не съм имал подобен лего сет. То някакъв различен. Да, много е така оригинален просто начина, по който е... начина, по който се действа, е доста готин. Трябва да сега да го направим ето така. Да го хванем отзад. Да му сложим тапичка. Не видях, че трябва да му слагаме тапичка. Ето е тапичката. И отдолу, под същата носеща част, да наложим едно ето такова. Само че това трябва да е напред, а не назад. Тук ме подведе ляво-дясно. То е доста трудно да бъдеш по принцип да се ориентираш с ляво и дясно, така това трябва да е леко напред. Например, повечето жени на света не се справят. А, това как се очаква да го закача на тази пантичка? Бяхме пропуснали една катана тука. 3 часа е вече при нас. Така че мейненко по мейненко започва да ни се доспива. Имаме панта, така известните лего панти, които са едни от най-могъщите блокове. Най-техничните блокове, които се слагат тук. Имаме от ето тези, които се слагат тук. И сега вече можем да прикрепим крилото към това невероятно кокпитче с катана. Едно към едно. Едно към едно го направихме вече. Сега басовиче го обръщаме. Как знам? Даже щях да се обзаложа, че ще лепим стикерчето. Ако ви е трудно да лепите тези стикерчета, опитайте се да ги изравните с някаква хоризонтална линия, по която да се водите. Например, ето така. Залепете го, нямате никакви проблеми. Стикърчето си идва точно на мястото, точно където трябва да бъде. Уау, пичи, това е една от най-яките неща, които съм виждал, честна дума. Тези двете влизат в ето тези две дупчици. Това е толкова пипкаво. Влизат в ето тези две дупчици. Наместват целият кораб на място, буквално целият кораб идва на място от тях. И сега това нещо... О май год! Това нещо буквално може да се затваря. И уау! И те се израв... това не го виждах. Не! И това е за неща тежко въоръжено. Уау! Това е толкова безумно яко. Това е толкова безумно яко. Трябва само да го довършим. We'll be right back.
Пичи, мисля, че завършваме вече сета. Остават ни да сложим само няколко елемента, които включват ето тези прекрасни лазери, които се зареждат и прищракват, което означава, че са заредени. Готови са да стрелят по някого. Оп, така. Трябва да се завърти внимателно, за да може да влезе. И като влезе штрак, опъвате пружинката. Много готино. Само не разбираме ето тези, къде се очаква да ги поставим. А ето тук горе. Трябва ни и трето такова. What? Пичи, за къде ни е третото? Но тук определено имаме ето такива. Които изстрелваме с тези ръчици. Видях го къде падна, няма страшно. Видях го къде падната. Ето тези малки блокчета. Изтрябваме. Ясно, добре, значи те трябва да ги наведем. И тя ги използваме, за да ги махаме. Ето тук можем да видим. Оп. Това го поставяме, това трябва да го наклоним, това го поставяме. Влиза тук плак. Вече са заредени. За къде ни е третото такова и другите две такива? Отзад показват разни работи и да, това вече стреля. И това тук са резервните части. Пичи, Лего сетът е жесток. Ето този нашия пичага. Белия може да взима това нещо от тук. И да се хваща за него и да лети. Е така. Виждате как е показано тук. Но през останалото време си стои добре пуснато. Добре хванато отзад. Вече моята камера ме изненада малко неприятно, като приключи със своята батерия. Но като заключение исках просто да кажа, че изключително много ми хареса да редя това лего. Изключително забавно е то, има някои уникални неща, като тази верига, това е супер яко. Не съм виждал в друго лего такива елементи. То джетпак с катаните е супер як. Така че ако сте фенове на Ninjago, това е едно чудесно лего. Всичките легове от сетовете Ninjago са мега яки. Адски добри за подаръци, за колекция. Това е нещо много готино. Имате толкова много подвижни елементи, които буквално е така. Имате това нещо, то се засилва срещу вас. В някакъв момент прави. И ви става зле, защото започва да стреля и помпа по камерата. Хиляди благодарности на Озон отново. Всички техни линкове, които биха ви заинтересовали, са в описанието. За вас аз бях Преслав от 3.1. Пичуй и до скоро. Ча-ча!